Здравейте всички от VBOX YouTube, аз съм Кризно24, това е първият епизод на Minecraft Village Survival. И така, това е една нова поредица, в която ще оцеляваме в това селце. Ето тук. И може би това ще ни е къщичката. Сега да... има ето, има ковачница, има и нещо тук. Не знам какво е. Ето е ковачницата. Един какво има. ОМГ. Един диамант. Супер, какво? Каска. Две каски даже. Добре. Я. Какво има? Искам да само да проверя. ОМГ. Това е мина, мисля. ОМГ. О, това е дънжън. О, дънжън. Супер. Какво има? Айрон. Кола бинс. С два честа. ОМГ. Това ми се пада за първи път в дънжън. Мюзик диск. Не знам какво е. Дито за музика някакво там. Да, както и да е. И сега... Да, добър е това. Орал да е добър. Ще ви пратя сид, ако искате. Да. Така сега да намеря дърво. Тук още има. Така. Още е, че няма дърво. Тука. Аре, бе. Къде има дърво, е? ОМГ, няма дърво. Както и да е. Бе, ще да падна. Така. Не знам какво ще прави по въпроса с дървото. Само да намеря. Ето я всъщност. Къде беше къщичката? Ето е. Ето това е къщата. Секунда само. Да намеря един крафтинг тейбъл, да взема с мангали. Така има един. Ще вземам букшелф, видите. И аз тук мога да взема дърва всъщност. Извинете. Малко съм понастинал. Така и сега. Направо мисля да се направя и да уверя това. Секунда. Ето така. Но все трябва да заобиколя пак. Така и сега ще направим пръчки. И ще се направя една брадва. Ето. Готово. И сега тук ще набера дървото. Така. Ще обера това дърво. Половин стак. Намерих кол. Супер. Да взема малко кабелстон.
много добър. Добър стана, не знам. За първи път получавам такъв свят в ковашницата да има диамант и каска и айрон кирка. Други прости. Стига толкова с кабелстон, ще не стигне. Така и сега да отида в нашата къща. Ето, така. И сега, нищо, ще направя един крафтинг тейбъл тук. Така. Ще направя сега един двоен чест. Ето. И сега тук ще оставя работите. Кирката ще ми трябва само. Така. Сега да набера ония код и да намеря до тая къща. Ой, как се метнах. Така. Берам този кол и може това да е за този епизод. Защото не ми се снима просто, но не искай. Ето, направихме с кол. Да. Това мисля да е за този епизод. Да, и в другия епизод ще правя повече работи. Чао!